За първи път в Русенския университет се провежда тридневния форум «Бизнеса в действие». Една от целите на събитието е младите хора да придобият практически умения за работа според изискванията на работодателите и да се запознаят с реалната среда, в която работят фирмите в страната. В аудиториите, знаете, се прави необходимото за това студентите да излизат практически подготвени, но понякога са необходими и допълнителни форми за срещи с представители на бизнеса, тъй като тогава студентите попадат в реални бизнес ситуации и уменията, които придобиват, са наистина изключително полезни за бъдещата им професионална реализация. Това е едно такова умение, едно такова събитие, нали, на слова «Бизнесът в действие» показва и неговата цел. Форумът се организира от създадената в Русенския университет само преди няколко месеца структура на Международната студентска асоциация. Така че Русенския университет се присъедини към семейството на ISEC организациите благодарение на тези инициативни млади хора, които работят много тясно с бизнес партньорите на университета, с социалните партньори на университета. Така че се надяваме това да е едно наистина резултатно събитие. Във форума се включиха студенти от различни специалности на факултет бизнес и менеджмент, от специалностите компютърни системи и технологии и право.